Здравейте хора, днес ще играем на Roblox и ще направим едно нещо. В момента чакам да ми се актуализира, което повече другото се случи доста бързо. Така. От тук ще избера някоя игра и ще играя. Като цяло реших да е това. Ето сега играя и тази игра се казва Удар. В тази игра трябва да си победата до другите отбори и така печелим точки, който стигне най-много точки е победител. Като цяло ме убиват доста лесно. Но се тая. Имам и малко кръв, както виждате. Качвам се горе на кулата. И паднах. И ме убиха. Добре. В другото видео ще пишете вие в коментарите какво да бъде то. И това беше в начало.